Здравейте! Днес ще си говорим за това какво е VO2 max или какво е максимално количество кислород. Това нещо може да го видим в нашите смарт часовници, всеки, който е тръгнал да бяга или да се занимава с някой друг спорт, свързан с аеробната система, която е основният двигател в този спорт, винаги стига до максималното количество кислород, което може да обработи, и то е много важно за неговото представяне. Когато си погледнем часовника или някоя таблица за представяне или някой онлайн калкулатор, винаги ще намерим някаква стойност, която е в диапазона между, да речем, 30 и 90. Това само, че нека да уточним, че за една минута. Тоест, това не е максималното количество кислород, което може като цяло да поемам, а е за минута. То затова се отбелязва с V за обем и точка отгоре. Това е научната нотация. Така. Джак Даниелс е много известен с това, че е създал едни таблици и доста от хората си ги поглеждат и се ориентират. Хубаво е да ги разгледаме тях, но първо да поговорим малко за това как точно се определя нашето максимално количество кислород. Така, има две методики. Нека да погледнем тази графика, в която имаме максимално количество кислород и имаме мощност. Още преди доста години е установена една линейна зависимост между тези две неща. Има доста зависимости като цяло между максимално количество кислород и разни други неща, като пейс, лактатен праг и мощности. Те по един или друг начин, пряко или косвено, са свързани, така че е нормално да има такива зависимости. Това е единият начин, по който нашите часовници или калкулатори могат да определят нашето максимално количество кислород. Друго нещо, което може да се покаже, е ето тази формулка. Тази формула е измислена от Джак Даниелс, в края на 70-те години е систематизирана от него и от един негов атлет, който е тренирал. Джими Гилбърт, мисля, че се казваше. Но ако погледнете тук, ще разберете, че когато часовника ви измерва VO2 max, той никъде не измерва количество кислород. Тоест измерва скорост на квадрат, времето и неперово число. Има тук така. Това какво ще рече? Това ще рече, че когато сметнем нашата скорост и времето с изминато разстояние, формулите на Джак Даниелс се прави едно приближение горе-долу колко е нашето максимално количество кислород. Само това значи. Като числата, които видите на часовника ви, те са много добро приближение, но не са точна стойност. И когато гледате в един калкулатор, трябва да отчитате и за това какво сте тренирали, как сте тренирали. Тоест, ако видите, че на 1500 метра VO2 max ви е, да речем, 50, това не значи, че с това темпо, което пише, че може да избягате маратон, ще избягате маратон. И обратното. Различни са тренировките, има се различни планове, по които трябва да следвате различни прогреси, има специфичност на дистанциите. Да, това е един добър показател. Ако бягам 5 или 10 хиляди метра, за колко ще избягам полумаратон или маратон, да мога да тренирам няколко месеца по този начин и след това, евентуално, да бягам по този начин или дори малко по-добре, защото съм тренирал още няколко месеца. Нека да разгледаме и ето тази графика. Тя е доста интересна. И малко да разгледаме и да помислим какво ни показва тя. Тук отново имаме VO2 max и имаме във времето какво се случва. Всеки, който е направил някакво бягане, което е аеробно, ще види нещо такова. Без значение колко е дълго то, но
Ако е някое дълго бягане, много по-добре ще се види това, което се вижда тук. А именно, първото, което е, тук сме били в покой. Добре. След което тръгваме и бягаме и стигаме до някакво ниво, което ще е нашето постоянно бягане. Т.е. може да поддържаме това темпо. И тук е така. Това, което се оставя, нямаме достатъчно аеробна енергия и затова до тук бягането е отчасти анаеробно. Тоест, това и тук го наричат кислороден дефицит. След което, тук съм направил на графиката, да не се подвеждат хората, че рязко става и съвсем малко може да се поддържа. Ето това тук може да е примерно дори час, два. Това може да е доста дълго време, да може да я поддържаме тази скорост. Но в един момент това, което ще се случи, е, че рано или късно ние ще трябва да положим повече усилия и кислорода, и пулса, и други неща ще се тръгнат нагоре. Тоест, ето това, тук ще се случи. Ще трябва да положим повече усилия, за да поддържаме тази скорост. И ако някой иска да погледне в Strava всяко едно свое бягане, което е било достатъчно дълго, примерно седмичното си дълго бягане, ако има такова, и ще види, че в един момент започва пулсът му малко по малко да се покачва. Ето това нещо тук се случва. Тоест, когато ние бягаме малко по-дългичко, точно това се опитваме да тренираме. Опитваме се ето това да го изравним надолу. Тоест да няма голяма амплитуда и тук така. Да имаме едно по-дълго поддържане на тази скорост. Третото нещо, което искам да ви покажа, е какво се случва при едно интервално бягане. И освен това, искам малко да поговорим за това как да разгряваме и как тези неща все пак са приложими, когато бягаме и защо те са важни, особено за състезателите. Имаме отново кислорода и време. Тези интервали като цяло са били по 6 минути, с почивка 6 минути. И какво се случва тук? Имаме нашия, както казахме, кислороден дефицит в началото. И тук го има също. Само че има нещо много интересно. Ако забележите, времето в първия интервал до достигане на нашето максимално количество кислород, което може да обработваме, е доста по-голямо, докато във второто бягане, след първия интервал, имаме доста по-малък кислороден дефицит. И ако отворите едно ваше бягане, което е било интервално в Strava, ако са добре изпълнени интервалите, трябва да видите точно това нещо. Някои ги наричат перки на акули, т.е. тук ако имаме още такива същите интервали, трябва да видите и такива перки на акули, да ги наречем, според броя на интервалите. Това, което е много хубаво да се знае, е с какво темпо да се бяга. И защо е важно това нещо? Защото, когато говори за интервалното бягане в видеото, както казах, може да тръгнем и да бягаме малко по-бързо в началото и доста ще ни боли. Искам малко да го нарисуваме това нещо, горе-долу, примерно да го видят хората. Какво ще се случи? Тоест, ако е тук и така, се изсилим на първото и дигнем малко повече, ще дигнем тази скорост. Във второто бягане, може би пак ще достигнем до някъде така, само че продължим нататък с интервалите. Това, което ще се случи, е, че може би ще почнем да достигаме до това ниво. Така. И така нататък. И ето тази разлика няма да сме си свършили работа като хората, т.е. няма да сме тренирали това, което искаме, за съжаление. Затова е хубаво, когато тренираме с правилно определени пейсове. Това практически как може да го използваме? Добре, кислородни дефицити има там някаква теория, в
крайна сметка как е приложимо това нещо? Първото приложение го казахме вече, това е, че не трябва да надвишаваме нашето максимално количество кислород, когато стартираме и по време на изпълнение на интервалите. Добре, другото нещо, което е в последните 15 на години е установено от английски учени, се основава точно на тази графика, която показахме. И те са разработили един начин за загряване, който наричат the priming effect. Т.е. намаляването точно на този кислороден дефицит и е естествено върху хора, които бягат дистанции между 800 метра и 10 000 метра. И работи през всички. С условието, че дето бягат 10 000 метра, го бягат под 30 минути. Ефекта, който те са наблюдавали, е за хора, които бягат около между 2 минути и 30 минути. Така да го кажем, а не в дистанция. Тоест, ако един човек, който бяга 5000 метра за 25 минути, пак може да се възползва от това нещо. Само, че няма да е някой елитен атлет. В какво се изразява това нещо и какво също се прави, защото той всеки загрява. Някои хора не загряват, видяхме го на Софийския маратон, повече се говореха, но трябва да има и социален ефект. Добре, почваме, загряваме, правим се упражненията, статичен стречинг, динамичен стречинг, раздвижвания, разбягваме, някои пускат ускорения, други се правят леко темпо и някои се представят по-добре, други не чак толкова добре. Това изследване какво открива? Открива, че ако ние направим едно покачване на лактата ни и успеем да го докараме до там, че той леко ще спада след като спрем, да е между 2 и 5 милимола или между 3 и 4 милимола е най-оптимално. Доста по-добре се представят атлетите след това. Или на същото ниво. Това с малко оговорка, че те може би просто ако правят обикновена загрявка, си дигат лактата и без това. Тоест, това, което искам да кажа е, че има най-различни начини, по които може да се постигне това. За мен нещо, което съм пробвал е, примерно да почне и да бягам около 5 минути, едно близко до състезателното ми темпо. Аз имам Lactate Pro 2, устройство с което се меря лактата и съм установил, че с него, като бягам едно състезателно темпо около 5 минути, около 15-20 минути преди самото състезание, когато ми започва състезанието, тогава лактата ми е около 3-3-3-5 нещо и такова. Тоест влизам в тези норми. Хубаво е всеки да го опита, да види дали работи за него. Най-вероятно няма да има намаляне на представянето, но може да има и доста положителни ефекти. Надявам се да съм ви бил полезен и до следващия път приятни тренировки.